Пак не гледахме, да. Така, вие сте с KCG телевизията, сега ще видите... Какви са микрофон за видя? Сега ще видите един фрирънър от Кюстендил тук при Пионерския дом. Елате му тук. Моля оператора да дойде. Така, може ли... Как се казвате вие? Свика. Може ли да демонстрирате някой салто? Как се чувствате вие като фрирънър? Еми, трудно е да не се накаш, признавам си, но искам се. Искам се. Много сте забавен човек, така ли е всеки път? Еми, да. Обикновено като са ми чисти гащите, е така. Какво за вас е фрирънър? Начин на живот и на накване. Много лякате. Това беше много труден въпрос. Какво е пост? Ти комента акъм. Пост. Просто лякате. Само царевица. Или на порции. Моля да вземем интервю от зрител. Аре! Не мога повече, моля! Мислите вие за този човек тук? Че много лака. Как се казвате вие? Абе, добре! Благодаря ви за интервюто. Shut up. Здравейте, ние сме с KCG TV. Виж сега, ще вземем от този човек интервю. Как се казва? Йордан! От кое село сте? Багренци! Карате ли каруци? Караме! Може ли Крижика, да ти покажем крижика! Дай. Няма нос. Забравяй! И сте пил? А? Кой е пил, бе? Я покажи ме. Значи, акате ли много? Не като те, мама Бобо! Това като бира ли да го приемем или като комплимент? Да! Да? Да! Да! Какво ще избереш? Еми... Може ли покажете още нещо? Може да покажем как крадем медни жици. С тук кажете. Я имам много тъги. Я дойде ти покажи как се краде. Къде да заповядаме? Ето ти медна жица. Къде бе? Голите? Като го оголиме. Това, шипоците. Начукаш ги. И фанеш те така. И оно медо. Види се отдоле. Дай сега тук при репортера да покаже нещо. Айфона, набирай. Показваме ли? Показваме. Сменявам си самоличността. Може ли само оператора да снимете? Микрофона ми, бе! Микрофонските ми, бе. Вие сте Така, как си казвате, Йордан? Ами, аз съм Ставре, на Галено Ставри. Да не ме лажеш. Не, пепелтино език.